това видео искам да ви представя курсът по Google Analytics. Бихте казали защо е важно Google Analytics, без значение от маркетинг дейността, която осъществявате, било то имейл маркетинг, SEO, Facebook реклама или Google AdWords, със сигурност ще имате нужда от анализ на резултатите. Точно тук идва този курс с много практическа информация за това. Също така ще взема активно участие в SEO курса, където с колегите от NetPeak ще ви покажем много актуална информация и похвати, които ще ви помогнат да класират сайтовете си по-напред в търсачките. Така че смятам, че ще бъде интересно и ви очаквам.